か。Čakaj, zapravim, jaz nijem nič tako. Crkva pa. Medi se pak smo hristijani. Hotel Bulgaria. То не си пълно да го прави какъв немски пауър. То няма прогресив. Има в него прогресив. Така е, че двете за хем фул. Аз чух сингла между другото. Крайно разнообразен. А, къде ще го слушаме, човече? А ти помисли, че само диско ли ни дава? Не, ме, ме. Знаеш какво става тук? Това всичко за вас с Адриан. Така ли? Няма нищо, което да е твърдо тук. И не е само това. Айде, чао, за сега. Да снимем и заява, да види какво сме.